Здравейте, фенове на високите скорости и добре дошли в рубриката Думът на Формула 1 в канала Христов Рейсинг, където днес ще направим подробен обзор на един незабравим исторически уикенд за Гран При на Нидерландия през 2026 година. Това състезание беше белязано от изключителна драма, тъй като то отбеляза последното планирано провеждане на надпреварата на легендарната писта Зандворт, преди тя да напусне календара на Формула 1. Пистата, разположена сред пясъчните дюни на брега на Северно море, за пореден път предложи уникална атмосфера, като 325 000 зрители се събраха през целия уикенд, за да се сбогуват с това емблематично трасе. Самата история на Зандворт е богата и изпълнена с контрасти, започвайки още от първото състезание през 1950 година и преминавайки през трагедиите и триумфите на пилоти като Джим Кларк, Ники Лауда и Джаки Стюарт. Преди началото на уикенда в падока имаше новини около съставите на отборите, тъй като Исак Хаджар от отбора на Red Bull претърпя контузия на китката и трябваше да бъде заменен от Лиам Лоусън. Това доведе до верижна реакция, при която Юки Цунода зае мястото на Лоусън в екипа на Racing Bulls, правейки първата си поява за тима от сезон 2025 насам. Уикендът започна при променливи условия, типични за крайбрежната локация, а форматът на събитието включваше спринтова надпревара за пети път през сезона и за първи път в историята на нидерландския етап. Единствената свободна тренировка в петък беше оглавена от младия Кими Антонели с Мерцедес, който изпревари Ландо Норис и Джордж Ръсел. Драмата обаче започна още в квалификацията за спринта, където Антонели допусна грешка в първата си бърза обиколка. Излезе през чакъла и повреди пода на колата си. Въпреки сериозната загуба на притискаща сила, механиците на Мерцедес успяха да направят временни ремонти, които му позволиха да се класира пети за спринта. Неговият съотборник Джордж Ръсел демонстрира страхотна форма и грабна първата позиция за спринта, като само 1/10 от секундата го разделяше от Ландо Норис и Шарл Леклер. Самият спринт в събота премина под контрола на Ръсел, който удържа лидерството от старта до финала. Зад него Шарл Леклер с Ферари рискува с меки гуми, които обаче издържаха изненадващо добре и му позволиха да изпревари Норис за второто място. Антонели завърши четвърти, като не успя да атакува подиума поради остатъчните повреди по автомобила си от предишния ден. След спринта напрежението се пренесе към основната квалификация, която трябваше да определи стартовата решетка за голямата неделна надпревара. Сесията започна на суха писта, но заплахата от дъжд в края на Q3 принуди пилотите да направят финалните си опити по-рано от обикновено. В крайна сметка Ландо Норис спечели своя втори пореден пол позишън, изпреварвайки Ръсел и Антонели в изключително близка битка, където първите четирима бяха разделени от по-малко от 0,2. Макс Верстапен, местният герой, не успя да се бори за челото и остана едва седми на стартовата решетка, точно пред своя нов съотборник Лиам Лоусън. Преди старта на гонката в неделя над Зандворт се изля силен дъжд, което направи избора на гуми изключително труден. Въпреки че пистата беше влажна на места, всички пилоти избраха да започнат с сликове, като водещите четирима заложиха на средно твърдия състав. Формировъчната обиколка беше проведена зад кола за сигурност поради условията, а след това колите се подредиха за стоящ старт. При светването на зелените светлини Норис запази лидерството, но Антонели направи страхотен старт и изпревари Ръсел за второто място. Драмата обаче настъпи само няколко секунди по-късно, в края на първата обиколка, когато Макс Верстапен загуби контрол над своя Red Bull в последния бенкинг завой. Колата му се удари тежко в предпазните бариери, след като той подаде газ твърде рано върху мокра част от боядисаната линия на пистата. Инцидентът доведе до незабавно спиране на състезанието с червен флаг, а Верстапен за щастие излезе невредим. Но домашната му надпревара приключи по най-разочароващия начин. По време на 28-минутното прекъсване отборите преосмислиха стратегиите си, като Норис премина към меки гуми, докато Мерцедес решиха да останат с гуми медиум. При повторния старт Антонели беше по-агресивен и успя да изпревари Норис във вътрешната част на първия завой Тарзан, поемайки водачеството в състезанието. Оскар Пиастри също се възползва и изпревари Ръсел за третата позиция. В следващите обиколки Антонели успя да натрупа малка преднина пред Норис, като не му позволяваше да влезе в зоната на DRS. Пиастри обаче започна да изостава, а Ръсел докладва за проблеми с баланса на своя Мерцедес, което го постави под натиска на двамата пилоти на Ферари.
Първият цикъл от спирания в бокса започна около 17-та обиколка, когато Пиастри влезе за нови гуми, но бавно обслужване го остави зад Ръсел, който смени гумите си в следващия тур. Лидерите Антонели и Норис спряха едновременно в 22-та обиколка, като и двамата сложиха твърдия състав хард. Луис Хамилтън, който беше на различна стратегия с Ферари, остана на пистата по-дълго и временно поведе преди той да смени гумите си в 26-та обиколка, връщайки се шести на пистата. В средата на дистанцията битката стана изключително интензивна, като Шарло Люклер успя да изпревари Пиастри за четвъртото място с ефект на маневра от външната страна на завой 3. Хамилтън последва неговия пример в следващата обиколка, оставяйки австралиеца на 6-та позиция. Междувременно Норис започна бавно да стопява преднината на Антонели, като разликата падна под 1 секунда до 30-та обиколка. Ключовият момент в състезанието дойде при вторите спирания в бокса, когато Макларен решиха да оставят Норис на пистата с 7 обиколки по-дълго от Антонели. Когато Ландо най-накрая направи своя последен стоп в 48-та обиколка, той се върна на 5 секунди зад италианеца, но със значително по-пресни гуми. До 52-та обиколка Норис вече беше плътно зад Антонели, който започна да се оплаква от липса на сцепление в задните гуми. Антонели използваше DRS от Хамилтън, който все още не беше направил последния си стоп, за да се защитава, но в 54-та обиколка Норис атакува. Ландо избра по-чистата външна линия в първия завой, спря по-късно и успя да изпревари Мерцедеса на Антонели. Само няколко завоя по-късно Хамилтън допусна малка грешка, излизайки широко на завой 10, което позволи на Норис да го изпревари и да поеме лидерството като виртуално, така и реално на пистата. Драмата не свърши до тук, защото малко след това Естебан Окон спря на пистата с повреден двигател, което предизвика режим на виртуална кола за сигурност. Антонели и Хамилтън се възползваха от неутрализацията, за да сложат меки гуми за финалните обиколки, докато Норис и Ръсел останаха на трасето с вече износените си твърди гуми. При рестарта в 58-та обиколка Норис имаше преднина от близо 7 секунди пред Ръсел, а Антонели беше на още 5 секунди зад своя съотборник. Благодарение на свежите си меки гуми Антонели започна да затваря разликата изключително бързо и Мерцедес дадоха отборна заповед на Ръсел да пропусне младия италианец, за да може той да преследва Норис за победата. Ръсел първоначално оспори решението, опасявайки се, че Хамилтън също ще може да го настигне, но в крайна сметка се подчини в 65-та обиколка. Въпреки че Антонели успя да намали дистанцията в първите обиколки след размяната, неговите меки гуми започнаха бързо да губят ефективност и Норис отново започна да се откъсва напред. Към края на състезанието настъпи нов инцидент, този път между двамата пилоти на Уилямс, Алекс Албън и Карлос Сайнц, което доведе до втора виртуална кола за сигурност в 70-та обиколка. Това на практика сложи край на шансовете на Антонели за атака. Ландо Норис контролираше финалния рестарт и пресече финалната линия с преднина от над 11 секунди, записвайки своята втора поредна победа след Унгария и общо 13-та в кариерата си. Този триумф беше специален, тъй като Макларен спечелиха за трети пореден път в Нидерландия, точно в последното издание на надпреварата. В интервюто след състезанието Норис сподели, че е искал да направи шоу за феновете на Занворд и въпреки трудния старт е изключително щастлив от темпото на колата и начина, по който е управлявал стратегията си. Антонели завърши втори, което му позволи да запази лидерството в световния шампионат, въпреки че призна, че му е липсвало самочувствие с колата през втората половина на състезанието. Джордж Ръсел успя да удържи Луис Хамилтън и Шарло Люклер, за да вземе последното място на подиума, като по-късно призна, че отборната заповед е била правилното решение предвид разликата в гумите. Лиам Лоусън завърши седми, показвайки солидно представяне като заместник на Хаджар, въпреки че получи 10-секундно наказание за превишена скорост по жълти флагове. Нико Хюлкенберг донесе нови точки за Ауди с 8-то си място, а Фернандо Алонсо успя да се изкачи от 18-та до 9-та позиция, благодарение на стратегия с едно спиране. Пиер Гасли допълни топ 10 за тима на Алпин. Резултатите от уикенда имаха сериозно отражение върху класирането в шампионата. Кими Антонели води с 242 точки, следван от Джордж Ръсел и Луис Хамилтън, които имат по 183 точки. Ландо Норис се изкачи до четвъртото място с 159 точки, настигайки Люклер, който има 155. При конструкторите Мерцедес остават първи с 425 точки пред Ферари с 338 и Макларен с 263. Въпреки победата си, Норис остана предпазлив относно шансовете си за титлата,
подчертавайки, че Макларен все още имат слабости в бавните завои, които трябва да бъдат отстранени, за да се борят постоянно с Мерцедес. Макс Верстапен от своя страна изрази разочарованието си не само от катастрофата, но и от липсата на темпо в своя Red Bull през целия уикенд, заявявайки, че отборът му в момента е едва четвъртият най-бърз на решетката. Той призна, че е направил типична шофьорска грешка в последния завой, но подчерта, че без нови подобрения по колата ще бъде трудно да се борят за победи до края на сезона. За феновете, които искат да посетят бъдещи състезания, Зандворт остава пример за това как една писта може да предложи страхотна атмосфера, дори когато изпреварванията са трудни. Трибуните в зоната арена са известни като сърцето на партито във Формула 1, докато завой Тарзан остава най-доброто място за наблюдение на състезателни маневри. Сбогуването с Нидерландия беше емоционално, като Норис отбеляза, че е било хубаво да спечели последното състезание тук, пред тези невероятни фенове. Следващата спирка от календара е храмът на скоростта в Монца за Гран При на Италия, където се очаква Антонели да получи наказание за смяна на двигател, което може отново да разбърка картите в борбата за челните позиции. Останете с нас за още анализи и не забравяйте да се абонирате за канала Христов Рейсинг, за да не пропускате нищо от света на Формула 1. До нови срещи на пистата!